Здравейте, аз съм Виолета, това е моят помощник Петър и преди малко ви демонстрирахме коса тогари. За мен е най-ефективният тейкдаун за джуджуцу, защото когато хвърляш, не оставяш на опонента никакъв шанс да те вкара в затворен гард, в какъвто да е гард, да вземе гърба. Набързо няколко детайла. Имаме захват на ревера, захват на ръкава. Обичайно човек, когато се бориме срещу нас в джуджуцу, стои с много ниска стойка, изведен таз назад и това само ни помага да изпълним следващия тейкдаун. С ръцете искам да го събера навътре към неговия и моя таз, да направя крачка напред, да закача с ходилото си долу ниско кръка му и просто да го изкося.